Саша трябваше да се повтарят мелодиите от пианото и аз бях равна с останалите 10-15 деца в класа. Това ужасно ме фрустрираше, защото очевидно в моята детска главица е имало някакво такова малко зверче сценично, което е искало непременно да излезе на яве и да бъде център на внимание. Така че тези първи години музикално училище леко ме фрустрирах. А как гледаше майка ви на тези начални стъпки ваши в музиката? Известното сопрано Валери Попова. Мама по това време работеше в Пловдивската опера. Тогава някои, може би от нашите по-млади слушатели не знаят, но във времето на комунизма, когато човек завърши висшето си образование, той биваше разпределян в провинцията, независимо дали си лекар, адвокат или оперен певец. И мама беше разпределена в Пловдивската опера и работеше там, и всяка сутрин пътуваше с един влак в 5 часа и се връщаше вечер от репетиции, и по-голямата част от времето ѝ е преминавала в тези пътувания и в Пловдив, град, който аз